Здравейте, приятели! Аз съм Нели и радвам се да бъдем отново заедно. Днес ще си приготвим любимите хрупкави банички по желание на една моя приятелка. Започвам веднага с приготвянето, като ще си разбием 2 яйца, ще си приготвим 2 смеси. 2 яйца, ще си сложим щипка сол, кисело мляко, и към тази смес ще си добавим сиренето. 350 грама сирене, може да сложите, ако обичате, повече и повече. Разбъркваме добре. Това е едната. И сега ще си разбием тук още едно яйце с щипка сол, към което ще си добавим олио и масло. Разбиваме и си слагам газирана вода. Газираната вода я слагам вместо набухвател. Ако не сложите газирана вода, си сложете малко сода за хляб или бак пулвер. Содата в киселото мляко. Ще се добавя и 50 мл кисело мляко. Разбиваме добре. И сега, това са ни корите. Ще си мажем отгоре с сместа с олио и яйце. Намазваме кората отгоре. Вземаме се от сиренето. Ще преместя, за да се вижда. И слагаме в долния край. Ето така. Така се приготвят по този начин по-бързо. Виждате ли се? Да. Вземаме си директно по 2 листа и навиваме на поричка. Ето така, и нареждаме в тава с хартия. И отново мажем с течната смес. Слагаме от сиренето в долната част. В моя канал имам много рецепти, имам такава подобна. Получават се много хрупкави. Просто по този начин ще се приготвят по-бързо. Ето, вземам 2 листа и навивам. В тава с хартия. И това са нашите банички. Наредени по този начин. Какво ще направя? Тъй като ги искам да са по-малки, ще си ги разрежа с ножичка по средата. Внимателно, горе-долу еднакви. Вижте как ги разрязах. И отгоре ще си ги намажа с останалата течна смес. През това време включих фурната да загрява на 180 градуса и ще печем до готовност.
Така се приготвят по-бързо. Както видяхте, навихме ги на парченца, на цяли. След това само ги разрязваме. Получават се много вкусни, много хрупкави и ще ги нося подарък за една моя приятелка. Която си поръча от моите банички. Както знаете, аз живея и работя в Италия от много години. Скоро, може би, ще ви направя едно видео, за да ви разкажа малко повече за себе си. Тези банички ще ги нося за една приятелка, която работи тук като шивачка. Може би ще ви снимам и нещо от нейната работа. Сега ги слагаме да се пикат и ще се видим след малко. Нашите хрупкави банички са готови. Вижте какъв загар имат. Чувате ли? Колко са хрупкави. Още са много топли. Ще изчакам малко да изстинат, за да мога да ви разчупя една. Вижте. Чудесни са просто. И вижте, приятели, нашите чудесни банички. Когато ги изкарам от тавата, ги оставям, ето така ги нареждам, не ги слагам една върху друго, за да не омекват. Така се остават по-хрупкави. Чудесни, още са много топли. Вижте колко са хрупкави. Ако ви се хапват хрупкави, вкусни банички, то може да си ги приготвите по този начин. Може да се абонирате за моя канал и така ще видите още много видови банички, приготвени по този очарователен начин. Чувате ли, хрупкави и много вкусни. Това е, приятели. Желая ви един хубав, спокоен ден. Бъдете живи и здрави и до следващата ми рецепта. Чао, чао! С тези хрупкави, много добре изпечени банички